Отваряне. Който ви имате да пишете по време на лайфа, казвайте. Може ми е тук, държи телефона, вижда коментарите. 280 лева струва. В Kaufland е на промоция в момента. Това казваме с 3 години гаранция. Така. Отваряме и започваме едно по едно да вадим нещата. Естествено инструкция за употреба с накрайници. Няколко накрайника. Ето ги. Много от добра пластмаса е, не афив. С гумичките, с всичките му неща вътре. И тук има нещо бяло, което никаква представа нямам за какво е. Филтър, да. Ето кой филтър. Сега ще ги оставим на страна и продължаваме да вадим. Илянски, добър ден. Здрасти, Илянски. Препарат. Като гледам, почистваш препарат за машината. Ето го. Много остана на страни, защото доста работа има. Четка. Да. Ето я. С всякаквите му. Тя се върти също. Затваряме и оставяме на страни нея. Тя е трудна работа, но не е невъзможна. Това. Така. Тук имаме още нещо. Удължител. Предполагаме. Ще видим как се натиска и какво ще се прави. Така. Пистолета, който всъщност е направен доста удобно. Ето тук отгоре е индикацията за това колко силна е струята. Минимум е тук, максимум е долу. Ще странно обърната наобратно. Така, и същинската част. Ето я.